Слънчево включване. Оп, идва кола, ще изчакаме. Какво става? Какво да става? Тръгвам онзи ден да карам. Приятел ми беше на гости. Прекъснах видеото, че видях тук неочаквани познати на това място. И те искат да карат мотора. Ще го покарат, само да тръгне. Какво става? Идвам да карам. Един приятел от София дойде на гости. Не се е качвал на мотор. Ще се учи да кара. Тръгваме да палим. Няма ток. Стартер не пали. Акумулатор нов, зареден. Та стигнахме до извода, че е реле, което съм го взел. Вървим ми на релета, на стартери, на акумулатори. Всичкото ток смених. И нещо друго съм си взел. Нали, сложих ново кранче на резервоара. Кранчето е супер, работи добре, нормално всичко, но оригиналното на по-новия ТЗР, нали, като моя, не стария до 2001, който е, кранчето е такова, за стария. И е много навътре. И пак бъркам с клещи да го пускам, което е идиотско. Та в крайна сметка ще ползвам гумичката му. Ще си сложа старото кранче. А понеже на старото кранче му липсва пластмасовата вратка, чупили се редовно, като резервна част не го намерих. Намерих целият кран оригинален, 200 лева, благодаря. Мерси. Взех си това нещо, ще обърна камера. Това нещо стяга за 5 минути. Пак ми прекъснаха записа. Това нещо стяга за 5 минути. И смятам с това да си направя това, което ми липсва, пластмасовата вратка. Като няма да бъде като оригиналната, ще бъде... И аз не знам какво ще бъде, каквото измисля. Въпросът е да е удобно за спиране и пускане. Ще помисля за нещо като калъпче, да знам, може би ще ползвам капачка от бутилка вода от по-големите литри, 5-10 литра, което пасва там в дупката на пластмасата и да бъде така подходящо. Пише, че може да се шкури, полира, боядисва, ще му пръсна едно спрейче и това е положението. Да съм си с стария екран, който е по-удобен. Ама това е нещо, което ще се случи напред в бъдещето. Сега по-важното е релето да се смени, нося мултицета, правиме замерване и ако всичко работи, мотора скоро трябва да си слиза в квартала, не да стои на вилата. Да почвам да си го карам, че 18 май и е време за каране.
Забавно е как проблемите никога не свършват. Смених релето, каза се, че старото е било изгоряло. Но вместо да се качват стойностите, когато форсирам мотора, стойностите на акумулатора, да покаже, че зарежда, падат. От 12,40 волта падат на 7, 8, на 6, на 5, зависи колко форсираш. И като изкарах релето, за да замеря самите букси, 0. 0. Няма никой. Или има проблем по кабелите, по инсталацията, утре ще продължа да го търся проблема, или май беше статор, някакви намотки ми написа Gemini, изкуствен интелект, който ми помага доста в разгадаването на мистериите относно моята Yamaha TZ50. И така, сезона почна. Аз още не мога да почна да карам. Мога да почна да карам, ама ще съсипя акумулатора. Няма смисъл. Така че утре, живот и здраве, се връщам, продължавам да търся проблем по кабелите, да намеря тия намотки, статор ли, какво е, и да се намира проблема, какво трябва друго да се купува, да се поръчва. Смених всичко по този мотор. И така. Повече ремонт и по-малко каране. От тук до тук проблем няма. Надолу ще е. Ден 3. Сагата с белия кабел продължава. Вчера имах малко време, разплетох половината инсталация. 40-50 см, до там е проверен. Има връзка. Сега продължавам с останалата част. И съм си взел такава тръбичка, понеже нямаше черна. Тая е за домашни инсталации, ама мисля, че ще свърши работа. И термошлаух. И изолир банче и така. Такива работи. Да се намира този проблем и да акумулатора почне да зарежда, че вече ми идват в too much. Да се занимавам първо с механика, после с ел неща. Стана 20 май, искам да покарам. Верно, че е дъждовно малко и мрачно и тъпо времето, ама и трябва да изчакам малко тия пичове. Какво да правим? Няма друг път. Това е пътя. Ще чакам, айде. PMM Beats.
CNN Beats.
След преплитане, разплитане и наплитане на плитки, намотки, възли, рибарски, корабни, каквото се сетите, стигаме до извода, че статора все пак не зарежда. Намерих букса, която отива към статора, а другата и страна отива към буксата на релето. От буксата на релето до края на тази букса белия кабел е здрав, но от другата страна няма никой. И явно някъде вътре е проблема. Кабелите са 4, един за запалване, един за зареждане, един за светлини, за мигачи и не помня другия за какво беше, но точно този за зареждането е прекъснат, другите работят. Така че прибирам се, отварям Google, намирам си статор и си намирам инструмент за сваляне на магнета. Оборудвам се с всичко и си го правя сам. Щом до тук сам се справих с някакви неща, било то механически, електрически, каквито и да са, и с това ще се справя, нищо не мога ме бутне.